Добре дошли на всички. Започваме нашите тонболи. Първо ще теглиме тонболата на магазина, на строителния магазин. Само че има един регламент. Тук са 25 000 талончета, а на магазина са раздадени 10 000. Значи от 1 до 10 000, като изтеглим колко тегли децата, ще е валидно, ако по-нагоре го си го фърляме вътре, и да не то го няма, изобщо не е дадено и няма къде да стане да го вземем. Така на магазина да теглиме тумболата, наградата Opel Vectra. Тя дека, не знам тук не е сега мотоше. Добре, да присъстваме. Първо някой да разбира къде тогава да тегля това ученски тегли. Бръкай бе! Ела бе, мъкай, ела! Айде, бръкайте двата, чу, бръкайте! Айде, може да сме тия на нека! Айде, кой е късметлия? Дай някой друг. Асан. Бръкай бе. Бръкай бе, бръкай бе. Бръкай бе. Аре бе, късмете, давайте мене. Бръкайте бе. Йо си те се прави. Това не е малко вагна, че се оплескаш. Давай, давай. Акия. Аки. Айде, давай се, давай. Чекай. Бръкай, Мич. Бръкай. Манеки, а бръкаш, изваждаш само едно талонче, че можеш да вземеш. Бръкай се, муши вътре и бръкай. Муши, муши, уво. Муши, уво, е така тебе. Муши на вътре, така, разбръкай, уво. А, така, уво, не. Пак кажу, от 1 до 10 000 бройки печели вектрата. От 1 до 10, лога, лога, по-нагоре, стана не свет. Взимай само дъчко и го изважи. Аре, тя кола е, честата тръг. А, взе да се дърпам, добре. Опел Вектра печели 6223 на магазина. Това са талончетата на магазина. Опел Вектра 6223. 6223. Това е за строителния магазин. Печели Опел Вектра 6223. Тие са само строителния магазин, бидече. Студионный магазин 6223. Студионный магазин 6223. И сега теглиме за бензиностанцията GIF. За бензиностанцията са раздадени 20 000 билончета, тук са 25. Значи от 1 до 20 000 са бензиностанцията. От 20 нагоре пак не участвам, защото съм фигурна бе повече и затова съм само повече билончета. Разбракай и тегли един номер. Много разбракай навътре. А, така, фаня така, аз само не ги изкарваш от буланка. Джипа го печели номер 9725. 9725. 9725 печели джипа.
9725. И количеството печели 17647. 17647 печели кола в скоро. Без шофьор. Шофьор има, има. Джипу 9725 и колата Бесварова 17647. 17647. На бензостанцията джипло 9725. И втората награда за бензостанцията 17647. Ако не се взема до една седмица, другата неделя пак е бъде.